Здравейте! Сезона на гадните малки черни мухи. Пълно е. Тук почти са измрели вече. Даже почти всичките. Много муха, много нещо. Муспилон. Пръскам. Той е системен инсектицид, но вече 2 пъти го ползвам и смених снощи на... Реших да пробвам с Децис и Волмек. И има файда. Но страшно много мухи. Милиони. Това е. Разнасят болести. Тук са измрели вече. Пазете си растенията. Сега е момента.